Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Людмил Иванов връща към състезанието в Баку отново и търси отговор на въпроса как така се случи, че Макс Верстапен изпревари в кавички Серхио Перес, който пък загуби толкова много скоро, след това получи и командата, заповедта в слушалките No Fighting. Значи, онова, което има като обяснение, за което аз мисля, че говорихме по време на канадската гран-при, но все пак е важно да бъде отбелязано, беше по-скоро онова, което разказа новия рейс инженер на Серхио Перес, Хюбърт, за начина на работа на Чеко в гран-при на Азербайджан и за това как този път той не успя да накара гумите си да работят оптимално добре. Значи гумите и тяхната подготовка, използването им в първите няколко обиколки са част от най-голямата игра, от най-важните умения и причини за успех или неуспех в модерната Формула 1, въпреки промяната в аеродинамиката, в задвижването и всичко останало. Та според тези анализи се оказва, че примерно температурата в гумите на Серхио веднага след началото на състезанието в Баку е била доста по-висока от това, което имаше при Макс. Това в някаква степен започва да изпича гумите и когато се появи автомобила за сигурност и имаше този рязък спад в температурата, след това гумите на Перес не са работили така добре, както тези на Макс. Макс в последните така няколко месеца, бих казал, е много по-внимателен в използването на гумите в началните обиколки на тяхната работа и затова и дългите серии от обиколки, които той има, са по-добри. Плюс, разбира се, спецификата в настройването на автомобилите и на използването на автомобилите. Ние доста говорихме за това как Серхио Перес тази година работи по-добре с колата, защото той успява в една обиколка, в квалификационно темпо, именно да накара гумите да работят по-добре, отколкото Макс го прави. Защото той може да не дозавие леко, да плъзне колата, това дига веднага температурата, примерно в предните гуми, по различен начин я кара спрямо това, което използва Макс. И когато има една бърза, хубава подготовка, той е по-бърз в сравнение с Макс. Не винаги, разбира се, но спецификата на колата с притискане в средната част, а не с наклона на шасито, както беше Red Bull, просто му дава една хубава възможност и той използва по великолепен начин. Но конкретно в ситуацията в Баку, защото има, разбира се, много критики, нормално, много коментари по това, което се случи между пилотите на Red Bull. Обяснението и анализа, който беше направен и от част от експертите, които наистина следят всяка обиколка, начина на работа и вече на базата на някакви телеметрични данни, които успяват да вземат или получават от отборите, правят своите анализи. Беше обяснено наистина, че Чеко този път е претоварил гумите в сравнение с винаги перфектната работа, която той има дълги години в използването им. А защо вече получи командата да не се състезава, това е друга тема. И тя е свързана с това, че те бяха абсолютно доволни от това, че отиват на първа и втора позиция и че Макс в някаква степен вече е в състояние да вземе още повече точки, защото няма съмнение, че отбора ще го подкрепи за това да спечели втора титла. Те вярват много повече в неговите качества за това, че ще издържи на всяко напрежение, на всичко, докато Серхио в крайна сметка е малко или повече наистина отличен пилот, но знаете, отношението към тези пилоти, които са от школата на Red Bull, е различно от това, което е на пилоти, които са дошли. Чеко е перфектният номер 2 за тях в момента и според мен той може да има шанс в определен етап от първенството, ако продължи отново да се справя великолепно и да има как да кажа, добри възможности, които да използва по най-добрия начин, но тук има съчетаване просто на двата фактора. Нали? Той трябва да бъде абсолютно на някакво перфектно ниво, за да победи Макс и да има изключително голям шанс, защото
В Red Bull наистина са безкрайно доволни от това, което става в момента. Те водят вече с гигантска преднина пред останалите и в някакъв момент аз не бих се изненадал, ако ги оставят вече чисто да се състезават без никакви заповеди, кой каквото може да направи, но пак връщайки се на Баку, Макс си изигра добре картите от гледна точка и на настройки на колата, защото той беше недоволен от баланса в квалификацията, беше недоволен от баланса в тренировките, но колата му беше настроена за състезанието и той просто имаше темпо, наистина невероятно. Спомнете си в финалната фаза, как му казваха, не карай толкова бързо, в крайна сметка, намали темпото, защото нямаше нужда да се товари техниката. И Чеко ще трябва да прави нещо подобно, за да се пребори, ако му дадат също така. Така че това е следващата част от отговора на въпроса. Благодаря за него. Ще бъдем отново заедно скоро.